Здравейте хора, аз съм Колев Гейминг и тук с мен е Paradise BG. Линк в description. Пак прекъсваш, но карай. Така, този сервер, ние Кой- ще играем в него, ще има IP в линка. IP в линка. IP в линка. Да, IP в линка. да. В описанието description, ама не и линка. Много си сбъркам, брато. Да. Вижте, селяци тук, бе. Ей, селяци! Дайте малко хлеб. Хлебец дайте, бе. Да се нахраним тука. Ей! Педерас, нямате да мени емералд за 3 хляба. Бей тука, ела тука, бе, педерас. Мрете, педераси! О, майка му! Ще си пускам. Абе, ще спрете, нали? О, баси кефа! Айрон брони, айрон неща, които не ни трябват въобще. Единствено ще си изтребва алгоритмата писати, ако не престана да пи. Прекъсваш бе, човек. Ами да прекъсвам, чакай малко. Ще лагам на гъст. Без залагаш ти. Ела. Ще ми залагне газето. Сайла. Ти без да обиждаш не можеш ли? Трудно. Ако бях. Абе. Кой ми затвори вратата, бе, ей? Аз искам... Гледай го, педерас, аз не мога вляза от те, педерас. Его бе! Спарта! Мрете, копелета! Абе, те са безкрайни, бе. Спалнер ли има, бе? Затова не прекалявайте с Майнкрафт, защото ще станете като Парадайса. Не прекаляйте с алкохола. Намерих баничка крафт. О, хербализъм. Какво ще рече това? Ами, паската ти се обръща назад. Аз това съм чувал, бе, бате. Сериозно? Да, бе, аз това съм чувал. Сериозно, обръща ти се назаде. Да. Сериозно. Не, базикам се, ти стига го повтаря, защото ти ставаш несериозен. Сериозно ли? Не! К. Абе, много си зле, бе, аз имам такива. Ако намерим коне. Он е нормален ли е, бе? Какво прави? Пауза ти. Котичка. Добро утро. Чакай малко. Забивам, нали? Забивам, нали? Да. Леле, как ще... Тап! Служи малко цензурът. Леле, ако не ми беше в екшена... Щях само да се опитам да те удара. Какъв си ти, бе? Какво? Не, бе, чакай, искам да му видя паролата това. Аз па паролата. О, Efficiency 2. Ай, остави го, искам и аз да видя тъпата. Efficiency 2. Мери в копи, бе, педарас. Аз ще да го убия. Чакай, каква е? Не, бе, то с какво е? Работата? С какво беше? 8 емералд за един айрон меч. Абе, яло... Аре, тук това да си го превземем и да живееме. Айде, не. Добре. Аре, бе. Аз ще открадна вратите ти и прозорците. Хайде. Ела тук, бе, селяк. Абе, не ми бяга, бе, педерас. Кучето ми не бяга, ти ще бягаш. Стига си псувал. Лапи пишле. Самара. Аре, Виж, бе, Самара, виж Самара. Какво? Погледни, Самара. Ко каза, ко? Самара, погледни. Спарта! Не. Аз да. Не, аз иначе ще да съм с много пъпаса. Мръдни, бе. Сега какво ще ми кажеш, че аз не мога да изляза? Абе, Аз пък нямам кирка да ти помогна. аз съм мазен и ще използвам печките. Какво ще използваш? Ще релоудне този педарас, нещастен. Да, но Ама, мръсно. Айде, печката винаги помага. Виж. В кладенето има печка. Кажи ми като свършиш. Значи, каквото ми писа налично. Писа налично, сега ще ти кажа какво ми писа. What the fuck, печка? Слушай, да, така казах. Прекъсваш, бе! Нещастен. Чакай, знаеш какво ми написа? Да, още прекъсваш. Знаеш какво ми написа? Вече не прекъсваш. Знаеш какво ми написа? Какво ти написа?
Аз му казах, нали пита, снимате ли? Ти каза да, аз да. Аз казах после, аз той вика, на мъсъга ми написа, ти изчакай, че да релодна. Защото ще ми релода шпатката. Да реводне, защото в момента снимам да не лагне нещо такова. Да, затова ти пита кога ще свършиш. Да. Аре ти ще ме в тази кочина. И аз това ти казвам, но ти не. Какво? Какво не бе? Какво не бе? Какво не бе? Ти хлебец. Абе, бей го тук, аз имам 45 000 пароли. Пароли. Место пържоли, пароли. Спарта! Добре, хора, това беше първи епизод от оцеляването ми с Paradise в сървъра. Ще има IP в описанието и до скоро.